Дами и господа, на моя телефон 0879-898914 всеки ден от понеделник до петък от 9 до 17 имате връзка с професор Звездна. Добър вечер, дами и господа. Отново е понеделник, 18 часа и вие сте с моето предаване Вселената и ние с професор доктор Звездна Георгиева. Дами и господа, благодаря на всички вас, които ми се обадихте, макар че бях във Варна, няма значение. Ми се обадихте и ми благодарихте за темата, която бях направила миналия понеделник. Много ви благодаря за вашите топли думи, топли пожелания, за всичко позитивно, което отправихте към мен като благодарности. Радостна съм, че мога да задоволя така вашите потребности от себе познание. Тази вечер също съм ви приготвила една много интересна тема, защото в миналата тема говорихме как Вселената ви дава знаци, как тя говори чрез своите знаци с вас общува. А днес ще разгледаме темата как вашият виш аз ви говори. Тоест, когато казвам, вие не чувате шепота на интуицията си, когато ви ясновидствам, това съм имала в предвид, но съм го казвала обикновенно, за да ме разберете. Чуй вътрешния си глас, вашата интуиция и направете това, което трябва. Но не съм ви обяснявала какво означава тази интуиция, шепота на тази интуиция, какво е и така нататък, но тази вечер ще говорим на тази тема. Но преди това искам да ви съобщя, че месец юли на 23-ти вторник и 24-ти юли сряда отново ще бъда с Галя Маджарова. Ще водиме семинара в две части. Нейната част е Кабала, а моята, както винаги, е себепознанието, духовното развитие в сферата на квантовата медицина и квантовата психология. Радвам се, че има хора, които от Габрово дойдеха чак във Варна, за да се видиме след 25 години, защото никога не са забравили, когато в Габрово съм ходила, аз ви казах, че преди да излезе от България, имах 5 офиса в 5 града, това беше Габрово, Велико Търново, Бургас, Варна и София. В Габрово всичко това, което съм ясновидствала на хората, никой не е забравил. Това, което съм казала, всичко се е случило. Радвам се на такива хора, които прекусиха едната част на България, за да дойдат отново във Варна на моите семинари, за да бъдем заедно, за да ми благодарят, че всичко, което съм им казала преди толкова години за промяната на нейното барче на жената, за промяната на нейното развитие в духовността. Тя вече е човек, който се занимава с рейки. А тогава, когато и говорих като една жена, която имаше едно барче, скромно, на нея се виждаше нещо невероятно. Ето, казвам ви само един пример от всичките си вече 30 години, когато съм Звездна, за да разберете, че наистина всичко, което съм казала, е доказано във времето с факти и всичко е станало точно така, както съм го видяла и свалила като информация. Затова успях дарба и интелект да съчетая в едно, за да ви бъда в помощ на вас хората, които трябва да се себе опознаете, за да можете да си помогнете в своята себереализация. Защото няма кой да помисли за вас. Политиците мислят за своята политика, за своите бизнес сделки, но не и за вас. Хората, които имате нужда от помощ във вашият живот, за всяко едно нещо. И така, дами и господа, вашият виш аз винаги ви говори. Вселената ви говори чрез своите знаци. Можете да си видите предаването на YouTube. Той е вдигнато там след понеделника, когато съм го провела това предаване.
за което благодаря на нашите режисьори на България 24, защото винаги след моето предаване на YouTube е вдигнато предаването. Там ще си го намерите, като напишете Вселената и ние с професор Звезда Георгиева. Вселената ви говори чрез своите знаци, шепотът на вашия виш аз ви говори чрез вашата интуиция и по този начин функционира системата на физическия ви свят или вашата физическа реалност. Който го вярва, окей, който не го вярва, пак окей, ще се увари във времето. Животът е метафора и великата ни реалност е една. Това е велика идея, велика илюзия, сън в съня, метафора, което вие сами си създавате с вашето решение, с вашите знания и познания, които имате. Вие създавате вашата физическа реалност, защото вашите мисли и вашите убеждения, за които ви говорих и в една от по-предните теми, привличат като магнит към вас всичко това, което са вашите събития, а те отразяват вашия вътрешен свят. И затова винаги съм казвала, че вашия вътрешен свят зависи това как ще развиете своите и трансформирате своите убеждения и вярвания, вие ще промените и външния си свят, т.е. събитията във вашия живот. Така че е дошло време, 21 век, да се пробудите, да се опознаете за своята истинска природа, за която всеки път ви говоря, че сте преди всичко енергоинформационни същества. Ваше право е да променяте живота си всеки ден, ако можете. И днес е активно твърдението на Дао Цзин. Той е казал още някога: да познаваш другите е мъдрост, но да опознаеш себе си е направо просветление. Винаги съм била съгласна, когато съм чела на онова време, когато излизаха първите книги на Славейков, Дао Цзин, едни много големи мъдрости. Така че аз ви апелирам да променяте своя вътрешен свят, да трансформирате вашия външен свят и да постигнете своето себепознание, като се научите да слушате вашето вътрешно висше аз. Или това е вашата интуиция. За моите 30 години искам да ви кажа, да, съчетах интелект и дарба в едно, но разбрах, че психиката и духовността не бива да ги поделяме, а трябва да ги съчетаеме. И за това съм съчетала и психологията, и духовността, ясновидството при мен като дарба. За всичко това ми помогна изучаването първо на моята клинична психология в Москва. След това ми помогна изучаването, може би малко хора знаят, другата ми специалност от Алма Матър, там е социална и трудова психология, където там пък изучих социално-политическите подходи, благодаря на моя екип, който работи зад кадър на режисьорите, показват моята диплома от Франция, която ме наградиха с почетната диплома за почетен психолог на Европа. А това са моите международни Москва и по света всичко това, което членувам. И така, искам да ви кажа, че изучавайки социалните политически подходи, които поставят ударение върху способността да се свързваме с другите в рамките на обществото, ми помогна много. Запознах се и с много духовни пътища, като метафизиката, като квантовата медицина, квантовата психология. И не се ограничих само с психологията, която изучава, много пъти съм ви казала, душата на човека. А осъзнах духовното и метафизичното. Така погледнах на нещата отвъд сферата на квантовата физика. И не съм съгласна, дами и господа, никога не съм била съгласна с някои книги, когато пишат, че личността и душата, материята и духът на телата ни да се разглеждат по-отделно. Не.
Те не са отделни аспекти, а те са едно цяло. Всяко събитие, искам да ви кажа, че всяко събитие е един шепот от вашето послание на вашия виш аз, за който говорим тази вечер. И всичко това вие сами си творите и го създавате. Затова казвам, че трябва да се научите, да се вслушвате в себе си, във вътрешния си глас. Тялото ви говори. И в едно друго предаване пак съм ви говорила, когато говорихме за заболяванията. Тялото ви говори, Вселената ви говори чрез своите знаци. Така че всичко ви говори около вас, но защо не го чувате? Има едно голямо но. Но вие виждате света само като един хаос, като едно безсмислено място, където пребивавате. Много хора проклинят живота си. Не, дами и господа. Тези негативни мисли трябва да ги изчистите и да ги трансформирате от себе си. Вие всеки ден пренебрегвате безкрайно много послания, които вашият виш аз всеки ден ви дава. Вие всеки ден ги получавате. И трябва да знаете, че нищо не се случва без определена цел. Всяко нещо, всичко има своя смисъл. Но дали сте му обърнали внимание в забързаното ежедневие, ето това ви подсказвах и когато ви давах темата за всичко, което Вселената ви говори чрез вашите така наречени знаци, които ни дава съдбата. Така че символичните послания ви се дават и във вашия сън дори. И за съня сме говорили. Запомнете, че вашият виш аз всеки ден общува с вас чрез обикновените всекидневни събития, които съм ви говорила, че влизат в синхрон. И когато нещо във вашето физическо тяло блокира, то висшият ви аз ви изпраща някакъв емоционален момент на травма. Тази емоционална травма съм ви обяснявала, когато съм ви ясновиствала, когато сме водили психоконсултации, че не е случайна. Тя е с надеждата да освободите блокираните емоции като енергия, за което и в предно предаване ви говорих за емоцията като енергия, която ви срива в определени дни от живота и в определени събития. В такъв момент, вместо да се вслушате в себе си, което не сте се научили и искам да се научите, когато оставате сами с себе си, обръщайте внимание на този момент. Вслушвайте се в себе си. В събитието, което ви е изпратено днес и сега, няма нищо случайно. И не бързайте веднага да взимате транквилантите, алкохола, наркотиците, за да притъпите всичко това, което трябва да чуете за себе си, от тялото си, от интуицията си. И когато този шепот или послание, вие не сте го чули, не сте го разбрали, то тогава висшият аз съм ви обяснила, че тогава ще ви изпрати по-силно, или образно казано, ще викне по-силно, чрез вашите болести, рак, тумори, спин, кой каквото му е отредено, според нивото, което трябва да се замислите, за да видите в себе си каква трансформация трябва да претърпите за вашето изграждане на личността. Всичко това, представете ли си как Вселената, дали ще го наречете Вселена, Бог, каквото искате го приемете, но всичко това е програма за всеки един от вас. Затова програмата на Иванка не може да бъде програмата на Стоянка. И така, дами и господа, след една моя реклама ще продължиме с ситуацията, която ви създава всеки ден вашият живот. Дами и господа, на моя телефон 0879 898914
Всеки ден от понеделник до петък от 9 до 17 имате връзка с професор Звездна. И сега ще ви дам един пример от вашето ежедневие. Как ви се дават знаците, как ви се дават тези събития в живота, за да се замислите. Вашият виш аз е винаги до вас и той иска вашата трансформация. Например, отивате в магазина и касиерката ви връща ресто, но не толкова колкото трябва. Тоест, връща ви нещо по-малко. Тогава вие веднага би трябвало да се запитате, защо сте създали тази ситуация. Слушвайки се в вашия вътрешен аз, задайте си въпроса. Дали интуитивно ще усетите, че сте безнадежно разсеяни или не е метафора, че вече сте прекалено раздадени, прекалено се разхищавате като пари, енергия, като време, като внимание. За което и сега във Варна, когато ясновидствах на определени хора, аз им казах, прекалено много сте се раздали за сина, за снахата. Това не искали, онова не искали, това трябва да им приготвите, друго трябва да им приготвите, защото те не можели. Ами като не могат, няма да ядат. Значи, вие до безкрайност не сте длъжни да дондуркате никой, докато го подемат децата му, а по-късно внуците му. Няма значение, че сте майка. Вие каквото е трябвало, сте дали от себе си, отгледали сте го, възпитали сте го, изучили сте го, оженили сте го, внуци имат. За какво става реч, дами и господа? Вие изобщо не се замисляте. Затова ви давам тези теми, за да мога да разбудя вашето себепознание и вашето съзнание. И тогава, вижте, от един прост пример, някой по-малко ви е върнал. Ами замислете се, значи тази ситуация не е случайна, че точно днес и сега ви се случва. И веднага трябва да погледнете, да почувствате и да се доверите на интуицията си. Защото или сте позволили на другите хора да се възползват от вас, това е едната версия или единия момент, в който вие трябва да си отговорите на въпроса. Или, наистина, вие трябва да покажете пред Вселената, че вие държите на вашите пари като енергия, като средство. И сега ще ви кажа. Никога не съм била за едната стотинка касиерката да я върне. Но има нещо много значително в този факт. И много малко хора го разбират точно така от духовна страна. Когато вие оставите тази една стотинка или пет стотинки, или ви казват, ами нямам да ти върна един лев, моля, моля, вие показвате на Вселената, че не сте готови да поемете всичко, което е ваше. Това е вашето ресто. Това са вашите пари, които Вселената, на Вселената, не за мен, на Вселената трябва да покажете, че си ги искате. Тоест, вие правите добрата хармония със себе си и Вселената на енергийно ниво. Защото съм ви обяснявала, и парите са енергия, и аз изразходвам енергия за ясновидство, за психоконсултация и трябва да се разплатим по земному. Когато вие оставите някой да ви излъже с тези пари на касата, знайте, че не е добре. Не показвате доброто отношение за вашите парични потоци към вас самите. Значи, вие оставате някой да ви манипулира. Дами и господа,
Замислете се върху тези събития. Няма нищо случайно в това какво днес ви се е случило. И затова ви казвам, че вечерта, когато останете сами със себе си, ако си намерите такова време, от вас зависи, вие трябва да направите ретроспекция на деня си. Какво сте направили днес, какво сте купили, какво сте получили, кой какво ви е излъгал, защо сте допуснали някой да ви излъже и така нататък. Аз ще ви кажа пресен пример. Една продавачка, която много добре ме познава, от този магазин много често пазарувам моите облекла, в един момент ми казва: аз нямам един лев да ви върна. Моля, извинявай, тук не става въпрос за единия лев. Аз с този един лев съм си все толкова богат. Но тук ставаше въпрос, че аз пред Бог, пред Вселената, няма да остава някой да ме манипулира. Защото това е моята енергия, която аз просто трябва да я отдам на някой, който не е зачел моето. И не може така безразборно да оставяте някой да ви манипулира. Ето, дами и господа, уча ви от пресен пример. А касиерките са хората, които най-много обичат да се правят на разсеяни. Но от вас зависи какво ще направите с вашето събитие днес и сега. Така че винаги се доверявайте на вашата интуиция, т.е. на вашия шепот. Искам да ви кажа, ако вие се научите да се вслушвате във вашия шепот, т.е. във вашата интуиция, то тогава всяко събитие ще бъде вашата възможност за развитие. За това вашият виш аз общува с вас по един определен начин, чрез вашата интуиция. Защото той винаги милее за вашето развитие днес и сега. Аз ви казах, вие не знаете какви договори сте подписали с Вселената, с Бог, когато сте се преродили. Знаят ги само вашите ангели-пазители. И за това вашият виш аз, той знае най-добре какво ви трябва, какви събития ще ви се случат във вашия живот днес, утре, други ден, за да окажат влияние върху вашето развитие. Но те могат да окажат влияние върху вашето развитие само когато сте се себе опознали и им обърнете внимание. Им, че всеки казва: ма какво от това? Ма не ми са върнали една стотинка, ма голема работа. Ама тук това са ме излъгали, ма голема работа. Ама не, не е голяма работа. Просто вие трябва да се замислите върху събитията, които ви се случват. Всяко нещо има защо. И така, винаги вашият виш аз ви говори. Затова и днес съм направила тази тема: вишият аз ви говори. Запомнете, това е начинът, по който функционира системата на физическата ви реалност. Животът е метафора. Всекидневните ви случки отразяват вътрешния ви свят и те ви предлагат напътствия и възможности за вашето развитие, за вашите умения и за вашите таланти, стига вие да успеете да усетите шепота, да го чуете на вашия глас, на вашата интуиция. Вашият всекидневен живот е вашият оракул. Малко хора са се замислили. Така че вашето его ви пречи, защото там във вашето его то ви затрупва с ненужни подробности за вас през деня и вие не можете да обърнете внимание на това, което е най-важното за вас, за вашето себепознание. И всяко необичайно или странно събитие с сигурност е подадено от вашата интуиция да го разберете. Подадено и от синхрона, за който ви говорих. Когато ви се обажда някой по телефона, а вие сте мислили за него. Когато някой идва към вас, а вие сте мислили за него. Тази синхронност не е случайна. Това е вашият виш аз, който иска да се развивате със всеки изминал ден във вашето себе познание. Запомнете, духовността е начина, по който ще умеете да се наслаждавате на живота, защото живота вие можете да си го направите рай, а може да го направите тук на земята ад, пък да се молите
в отвъдното, да влезете в рая. Това е нещо, което много хора допускат тази голяма грешка. Така че вашата интуиция често ви предлага напътствия за вашата кариера, за вашия човек до вас, дали ще просъществува тази любов, тази дружба, това семейство, което сте образували. Дали, ако сте поели пътя към и сте решили, че някакъв даден проект за вас трябва да се направи, но той дали ще бъде успешен или ще го докарате до половината. Всичко това зависи от вас. Следователно, всяко метафорично значение на живота ви, на дадената ви случка, събитие за вас, има за вас някакво значение. Но значението е според човека, според вашата енергия. И така вие трябва да започнете да разчитате вашата интуиция. Това е наука, за което можете наистина да предпочетете да научите себе си на вашата интуиция. За вашата интуиция има много техники, но те не са, както съм ви казвала, не са за ефира, а трябва непременно да минете тези курсове, на които да се научите на тези техники за вашата интуиция. И след една реклама, аз ще ви продължа моята тема и ще говорим за посланията, които се отнасят до нашите емоционални модели. Дами и господа, на моя телефон 0879-898914 всеки ден от понеделник до петък от 9 до 17 имате връзка с професор Звездна. И така, знаете ли, дами и господа, че посланията, които се отнасят до вашите емоционални модели, се изразяват чрез вашето физическо тяло. И в друго предаване съм ви обяснил. Тялото перфектно отразява както вашето състояние на ума, така и на емоциите. Тялото ни винаги е сътворено от собственото ви съзнание. Точно за това болестите ви нападат според мисълта и вашите емоции. Затова в една от предните теми в понеделника аз ви обърнах внимание първо на емоциите като енергия, как ви водят вашите болести, как вашите събития се контролират от вашите емоции. И затова днес просто продължавам тази тема. И запомнете, пак ви повтарям. Тялото е сътворено от собственото ви съзнание. Затова всяко заболяване е резултат на вашата мисъл и емоция, която влагате в определено събитие, за определени неща, било то за човека, който е до вас, за работата ви, за всичко това, което ви се случва всеки ден в вашите събития на живота. И вие едни събития можете да ги приемете, други можете да ги трансформирате, а трети, особено когато е миналото ви, се отнася за вашето тежко минало, вие не можете емоционално да ги преживеете и те ви водят своите заболявания като тумори, рак и много други тежки заболявания. Така че запомнете, и друг път съм ви казвала, но днес просто ви го припомням. Симптомите или болестите е
замисъл да бъде вашия източник на вашето израстване. Всяка болест, съм ви казала, че не е проклятие. То е вашето духовно израстване. Но много хора, уплашени, стресирани, те не могат да се спрат, да поемат малко въздух, да се замислят над заболяването, да се замислят над моделите, които го доведоха, и защо са го довели тези модели, и да разберете, че заболяването не е проклятие за вас, а е вашето израстване. Просто вашият виш аз чака вашето развитие, вашето себе познание. И затова ви помагам с моите теми за себе познание. Така че емоционалното значение идва винаги, за да ви помогне за лечение както на духа, така и за вашето духовно израстване, но днес и сега. Дори искам да ви кажа, че нелечимите болести, които вие смятате, и физическата медицина ги смята за нелечими, според метафизиката, според квантовата медицина, са лечими, ако се справите с вашите емоционални блокажи. Това, за което ви правя програмите, и ви казвам. Тези емоции, които са блокирали определената чакра, трябва да се почистят, трябва да се трансформират, защото на енергийно ниво вие вече сте сринати. Ето колко е важно, когато сте се себе опознали, да знаете какво да направите за вашето както духовно развитие, така и за вашето лечение на болестта. Няма случайно заболяване. Всичко е израстване в духовността. Ако рака сте го предизвикали в този си живот, защото много често пъти рака си е кармично заболяване, но когато погледна информацията и видя, че е в този живот предизвикано, то е според определена нагласа, според ваше емоционално преживяване, което сте му отдали такова голямо значение, че сте блокирали или чакрата, която отговаря за вашите яйчници, или чакрата, която отговаря за вашата душа, или пък чакрата, която отговаря за пета чакра, която отговаря за вашата комуникация. И много често пъти ми се е случвало хората, които имат нарушена щитовидна жлеза, да им кажа, че колкото и да са били добре, все пак в последното време някъде са нарушили своята комуникация. И оттам енергията на емоцията на пета чакра, гърлената, е забита енергия, т.е. блокирана. И оттам нататъка, ако не се почисти, ако не се трансформира, тя не може да продължи правилното развитие. А оттам идват и вашето заболяване на щитовидната жлеза. Ето затова съм ви казвала, че трансформацията за вас е много важна. Така че да преодолеете гнева, тъгата, обидата от някой, ако не го започнете, ако не го започнете да го трансформирате, тази енергия на гняв, на обида, на злоба, на завист, може да ви обърне така нещата в вашата енергийна система, че дори да сте се били излекували от рак и тумор, тя отново да се върне. Защото ви казах, че клетката има памет. И ако вие не сте изтрили, образно казано, не сте почистили този негатив от клетките, те ще се върнат отново. Другото нещо, което съм ви обяснявала, и когато съм ви ясновиствала, и когато сме правили психоконсултациите, това е за вашата любов. Добре, когато сте потиснали вашата любов, вие отново водите себе си към сърдечните заболявания. И съм ви казвала, че при мъжете за това заболяванията от инфаркт, от удар са по-чести, отколкото при жените. Така че за това ви напомням,
че ако ви боли гърлото, вие сте забили енергията на пета чакра, т.е. вие някъде веднага седнете и вижте коя комуникация в последните седмици вие нарушихте и с кого. И има техники, които съм преподавала, с които можете веднага да прекъснете енергийната нишка между себе си и човека, с който искате да имате комуникация или не желаете да имате комуникация, която датира от вашето минало, което ви е обидило, или от вашето настояще, в което искате да приключите с определена връзка, с определен човек, с определени хора, било то ваши роднини, приятели и така нататък. Всичко това събитие, като събитие, ви оказва влияние върху вашето здраве. Всичко това ви се дава на интуитивно ниво. Затова съм ви казала и пак и в това предаване ви напомням. Вярвайте на шепота на вашия виш аз, интуицията. Ако вие не се научите да вярвате на вашата интуиция, то вие ще забавяте развитието на вашия бизнес, който го виждам, и ви казвам, хайде, имате своята интуиция, повярвай си, че можеш и развий бизнеса, който, примерно, има жени, на които съм казвала от 2 години, стоите и чакате. Какво чакате? Пред вас е бизнеса, вие само трябва да го развиете, знаете, можете, но не потръгвате, не правите и първата крачка напред. Ето защо е толкова важно вие да повярвате в себе си, да обръщате внимание на събитията, които ви поднася всеки ден вашият живот и на синхронността във вашият живот. Какъвто и да е шепота на вашето тяло, той винаги ви говори. Помислете, какво е посланието, каква е метафората, която в този момент предизвиква вашето тяло, предава се на вашето тяло, на вашите енергии и каква е вашата скрита емоция, защото само вие най-точно знаете, аз мога да го видя, но вие най-добре го знаете и когато ви ясновидствам и ви кажа за вашата емоция, която в определени моменти я имате към определени хора, било то вашия син, вашата дъщеря, вашия приятел, вие веднага се сещате, но забързани в ежедневието, вие сте го пропуснали, а то е чукало на вашето тяло. Така че не забравяйте, симптома води вашата болест. Винаги имате симптом, който ви чука на вашето тяло. Но пак ви казвам, не се страхувайте от вашите болести, те са дадени за вашето израстване. Дано да сте повярвали в това, защото всяко събитие, което избирате да преживеете, е получило позволение да се прояви, защото вие разполагате с вашето инстинктивно знание от преден живот, което ви казвам, че събирате от преден живот и от този живот, събирате знания и познания за всички неща, които ви водят до шепота на вашата интуиция, на вашия виш аз. Пак ви го казвам, всяко събитие, което избирате да преживеете, е получило позволение, това е от предния ви живот, но вие не го помните, да се прояви в този живот, защото вие разполагате само вие, но може би сте го забравили, с интуитивното знание. Затова вярвайте на интуицията си, защото много пъти съм ви казала, интуицията ви е връзката с Бог и с вашите знания, които сте натрупали от преден живот. Затова съм ви казвала, че ние се прераждаме само с натрупания интелект и енергия любов, енергия интелект за следващо преживяване, за следващо реинкарниране. И за това ви казвам, че вие днес и сега отговаряте за вашите емоции, за вашето здраве, за вашите събития, които идват, вадите примери, поуки и така нататък.
Това всичко е вашата опитност. Това всичко е вашето израстване, което вие натрупвате във вашия чип и с което след това, в следващ живот, вие се прераждате. И когато се случи едно определено събитие, вие просто знаете как да постъпите с определена ситуация, когато един човек ви манипулира, когато един човек иска да ви излъже в любовта. Вие си казвате, аха, чакай малко, аз това го знам. Да, вие го знаете, защото сте били натрупали опит от любов, енергия любов от предни животи. И затова ви казвам, че в този живот нематериалното ще отнесете в отвъдното, а ще си отидете от тук само с енергията на интелекта, който трупате, и енергията на любовта. Всичко това, което ви е като запис на чипа, образно казано, вие с него ще се преродите. Или сте обогатили живота си и в следващ живот ще ви бъде по-лесно, или имате в следващ живот да учите още много-много уроци. Затова не се чудете на уроците, които ви се струпват като събития в този ви живот, нито на заболяванията, които ви идват до главата в този си живот. Нещо не сте научили в преден живот. И когато ви ясновидствам и не знаете какво е точно, аз ви го казвам и ви подсказвам. Така че всекидневната ви реалност е една от великите ви илюзии и търсете метафората, която вие сами създавате в този си живот. И накрая искам просто да ви дам поука. Променете своя вътрешен свят, за да трансформирате и да промените външният си свят. Без тази трансформация не можете да продължите. Така че постигнете своето себепознание, научете се да слушате вашият висш аз, защото той винаги ви говори, а това е вашата интуиция. Дами и господа, моите 45 минути изтекоха. Благодаря на моя екип, който работи зад кадър на пулта, за да го има предаването на професор доктор Звезна Георгиева. Не забравяйте вторник и петък от 11 часа да гледате моите повторения на Вселената и ние с професор Звезна Георгиева. И не забравяйте, че на 23 и 24 юли ще бъда отново във Варна и ще продължа с семинарите, които правим в два панела с Галя Маджарова. Записванията ще видите след моето предаване на рекламния блок. Ще бъде изписано телефона във Варна на Галя. Дами и господа, желая ви много късмет. Обръщайте внимание на вашия висш аз, слушайте го и слушайте вашата интуиция. Вие сте на прав път и сте едно с Бога. Дами и господа, на моя телефон 0879-898914 всеки ден от понеделник до петък от 9 до 17 имате връзка с професор Звезна.